Те не късаме на задочник, защото дошла с Волга, пък една чайка е чайка. Хома се скъса. Аз се скъса. И стана голям човек. И светяло 10 години тя уволни беше кадровичка. Тя отзапране на инженер Бурдуганов. Началото на 6-та година на отминалия на хаос 29, вълната на всеобща технологизация премине и над Белоградът. Ладно. Търсенето на учители-специалисти бе голямо. Условията за работа задоволителни. Лятната ваканция безкрайна. В краят на един летен подиробет открих в почтената кутия малък плик. В него имаше изгъната на 4 заповед за назначение. Престоеше да преподавам в техникум по химия след 11-ти клас. А бях простете неприлично млад. Не съм съвсем сигурен, но мисля, че по това време занятията започваха на 1 септември. Така отдавна бе това. Откак съществува Мати България всевечна е, в нейното съвременно битие и разбиране, за дядките с образователната система, види се, никога няма да свършат. Идеята, наверно, е образованието да носи печалба, иначе по-добре да го няма. За мое удивление се оказах сред мои бивши преподаватели от техникума за глупци. Аз начинах даскал. Те разочаровници пред пенсиониране. Един от тях ми бил особено мил. Хайделбергски доктор на науките. Електроинженер с огромен жизнен и преподавателски опит. Шегобийци половина. Създател на работилници, прераснали в заводи. Прочут рационализатор. Неуспял изобретател. Преподаваш теоретическа електротехника и практика. Неговите курсисти бяха длъжни да заучат 7 основни правила по техника на безопасността, преди да се впуснат в живота. Известни като Кодекса на Брадвара. Най-впечатлително бе следното. Срещнеш ли кабел да се въргаля о земи, не го докосвай. Дори да е тел за пране. Никога не усмихнах, винаги добродушно надсмиваш се над себе си, над колегите, над народното образование, над световната политика, над партията и тъй лъжовния съвременен свят. Според него управлявам от извънземни, на които познавал и майченото мляко. Учебната година приключи бързо. Учащите бяха разпуснати. Престоеше изпитване на закъсали задочници и съкратени военни спецове. Задължително било да имат гражданска образователна тапия, че да бъдат приети без конкурс в броящите се на пръсти висши учебни заведения. Директорката свика учителски съвет. Учителите взеха отношение. Другарят Йордан Брадваров не престана да ръси забележки и закачва. Докато сам той оставаше пергамент сериозен. Получихме преки указания, придружени с партийни поръчения. Да няма скъсани. На срещен план се изпълнява, поясни другарката госпожа директор. Всички кимнахме с разбиране. Държавата трябва да върви навперед, поясни другият партиен секретар, преподавател по етика и естетика. Капитализмата нека изостая, нека съвсем изостая. България е той, ясно? На Европата в чоката. Партията разваха среден пръст, Брадваров се прокашля, кимна ми с глава и излезе. Всички знаеха. Затваря се в туалета,
за да рога и оплаква простотия, власт и завест. А изпитите започват. При да започне изпита по механика, инженер Бърдоравов чука и влезе в кабинета, изненадващо. Интимно приседна на катедрата, необичайно тревожен и кодирано зашепна. Виж сега, Джош, а тук има една другарка, много гъст, партай не може. До неотдавна следвала тежка химия в братския Съветски съюз. Пък нещо там станало с едни Дойчмаркс на черно. И нали ми разбираш, казастини си поплюват. Шит, нали, наобратно. Не е като тук, само се легава. Директорката ни изпрати специално. Има централно указание.